Идеята, зад която застават и Мирела Караджова и Мултикулти Кооператив, е убеждението, че у всяко дете се крие творец. За това дават възможност на всички желаящи между 5 и 14 години да рисуват или опишат история, която основен участник е дете от различна националност, народност или етнос. Нашата идея беше, чрез това, което децата ще сътворят, да възпитаме възрастните. Тъй като преди миналата година се включих в, отново като доброволец в на местна инициатива тук в Бургас, Бургас рециклира. Съм силно очарована и възхитена какъв голям ефект има, когато някаква кауза е представена на децата и как те успяват по един много по-чист, истински адекватен начин да коренят а, идеологията на тази кауза и тя да разцъфтяват. Всъщност, интересното е, че а, той се развива в национален мащаб този конкурс, но историите, които бяха. А, Вплетени в него са с деца. Главните герои са деца от четири континента, тъй като има дечица, които живеят в България, но разказват за най-добрите си приятели, които са с различни корени. Например, африканчета или младчета, на които едно, единия родител е, е българин на другия африканец. Имаме история с а, вьетнамци, с а, ромски деца, с, а, с турчета. Дори с, имаме един разказ с а, приятели на детето, които са от Ямайка. Получи, страни. Да, много далечни и се получи един много-много мултикултурен обмен, което всъщност целяхме с този конкурс. А, можем да видим, че света всъщност е едно много хубаво нещо и тъй като а, детските възприятия не признават такива филтри, като дискриминация, расизъм и ксенофобия. Това са ще използвам метафората ДДС прибавено от цвета на възрастните. Децата могат да покажат точно чрез тяхната чиста гледна точка, че всички хора, независимо от това от какъв происход сме, спрямо раса, раса националност, етност или народност, ние всички можем да бъдем добри един към друг. На 10 юни ще бъдат обявени победителите, които ще станат ясни след гласуване в социалните мрежи. Повечето другарските истории са свързани с събития от реалността. Нашите идея беше да покажем реални ситуации от живия живот на тези деца. Много съм щастлива, че успяха да се включат и деца от бежански лагери, които живеят в България и които да разкажат за тяхното ежедневие в лагера. Усаим Абдул Ахким, който е на 7 години е от Ирак, споделя В лагера много обичаме да се люлеем на люлки в двора с, с моите приятели. Люлеем се и чакаме нашите учители Белар, Наталия и Мария да се покажат през прозореца и да ни извикат за занимания това са чистите детски моменти, които колкото по-задоволено става на общество, толкова повече частотата на красотата на малките неща в ежедневието започва чест. да се губи, да. Какво ще получат тези отличени разкази и истории? Поставили сме две възрастови групи, които ще бъдат наградени с предметна награда. Всяка една възрастова група ще има по един фаворит, който е спечелил най-много харесвания във Фейсбук. Съществената награда е тази, че всички събрани истории ще оформим в книжка, която ще бъде преведена както на български, така и на английски язик. Ще се разпространява напълно безплатно и ще се стремим да изложим на колкото се може повече места тези истории и рисунки. първото такова сигурно събитие е фестивал на солидарността, който ще се състои съвсем скоро в София, организиран от мултикулти колектив и Каритас. За Бенере Бургас, да си слава Златева.